Добър вечер! Тази нощ в 1 часа и 21 минути настъпва астрономическата пролет. През първия пролетен ден времето у нас ще е облачно. Главно в западната половина от страната ще вали слаб дъжд, а над 1000 метра сняг. Вятърът ще е умерен, в източните райони досилен. Дневните температури ще са между 5 и 10 градуса. След обяд облаците ще започнат да се разкъсват, а валежите постепенно да спират. Слаб сняг ще вали в планините, по високите части отново ще бъде и мъгливо. Остава и ветровито, с силен вятър от север-североизток. Налягането ще е по-високо от средното за месеца. Облаците и валежите, които имаше днес над Балканите, са свързани с нахлуващ от север студен фронт. И утре на полуострова ще остане облачно, ще е хладно, а в източните райони и ветровито. По-значителни валежи от дъжд ще има в Гърция. Обширен антициклон с почти безоблачно време е обхванал Пиренеите, Западна и Централна Европа. Утре там ще е предимно слънчево. Валежи от дъжд ще има на Централното Средиземноморие. Облачно и ветровито ще е над Скандинавския полуостров, особено в Норвегия, където ще има и интензивни валежи от дъжд, а в планините от сняг. Над Източна Европа ще е облачно, на отделни места със слаб сняг. У нас във вторник и сряда съществени валежи не се очакват. Дневните температури ще започнат да се повишават. Затоплянето ще продължи и в четвъртък и петък, когато вече ще има и повече слънце. И в събота денят ще започне със слънчево време, но постепенно ще се заоблачи. Такава е прогнозата за времето. Спокойна вечер!